за иновации в категорията CSR. За какво точно наградиха Spark? Надявам се за постигнати резултати. За тези 3 години, както казах, с нашите коли са изминати няколко десетки милиона километра, което е еквивалентно за съдени над 200 000 дървета. Какво ще направите в развитието на иновацията в следващата година-две? За нас цел е да наложим електрическата споделена мобилност, колкото може повече в световен мащаб. На този етап, както бяхме една от най-малките компании през 2017 в сектора, в момента сме една от трите най-големи в Европа. Какви инвестиции планирате за това? Това много зависи от пазарите, които ще изберем за бъдещо развитие, така че на този етап е трудно да се каже, но нашия бизнес е капиталоемък, така че ще са значителни. А вие говорите за пазари извън България? Разбира се, ние в момента оперираме на 3, като амбициите са ни да добавяме нови пазари през годините. 3 европейски пазара – България, Румъния и Литва. Кой от трите е шампион? Бих казал, че са поравно. Нямаме предпочитан пазар и трите са ни поравно. А къде виждате по-голям интерес към електрическа мобилност в големите градове на трите страни? Както казахте и вие, големите градове са това, което таргетираме като цяло. Европа мисля, че е сравнително еднакво отворена към електрическата мобилност. Западна на този етап може би малко повече от средна и източна, но това се навакса с времето и се надявам ние да допринесем този тренд по-бързо да се развива в географията, в които оперираме. Кое е предизвикателството за развитието на електрическата мобилност с споделеното пътуване? Множество са. От една страна като услуга все още е нещо ново за обществото, макар че вярвам, че компании като нас помагат много с това да стане част от ежедневието и транспортния микс на всеки гражданин. От друга страна електромобила, макар също все още да става все по-ясно понятие за потребителя, е нещо, което изисква още малко време, за да се наложи като начин на транспорт. Значи сте доволен от съществуващата инфраструктура в България? Всъщност ние сме част от основния двигател, който изгражда тази инфраструктура и правим всичко възможно тя да продължава да се разгръща с темпа, с който е необходим за електромобилността, но все още сме в много начален стадий и това ще търпи много големи развития през следващите няколко години. Надявам се да не останем и единствени. А в цифри какво означава развитие на инфраструктурата в България, което планирате да направите в следващите години? Това е въпрос, който често засяга кокошката и яйцето. В крайна сметка колите се зареждат от електрически станции. В този смисъл трябва да се развиват и двете направления. Тогава, когато пенетрацията на електромобилите е достатъчно висока, ще имаме нужда и от много по-голяма мрежа от тази, която е в момента. Но съотношението, което съществува дори към днешна дата в България, като пример, мога да кажа, че е на много добри нива спрямо европейско. Тук беше министър на иновациите господин Лорер. Поискахте ли някакво съдействие от него за развитие на инфраструктурата на електромобилите? До сега не сме получавали никакво съдействие от държавата, под каквато и да е форма, както в споделената мобилност, така и в инфраструктурата. Правим всичко със собствени сили. Малко за кадрова политика да говорим. Планирате ли да наемете тази година хора и този поток, който идва от Украйна, дали имате интерес към наемане на хора сред тях? Тогава, когато имаме необходимост от нови хора, разбира се, ние разглеждаме различни варианти. Напълно сме отворени към това да привлечем и хора от Украйна, както казвате вие. Ние сме компания, която не е толкова натоварена от гледна точка, няма такива нужди от човешкия ресурс, каквито много други компании, но естествено, тогава, когато бизнесът се разраства, добавяме необходимия брой хора към компанията. А какъв ръст предвиждате тази година, ако не сте казвали? Надяваме се поне двойно. А какво значи това? За всички пазари се надяваме да пораснем поне 2 пъти, което означава да достигнем оборот над 25 милиона евро.